Здравейте! Следващия ни лектор се казва Атанас Янков и той е мрежов архитект по професия и също така е BSD фен. Днес ще ни разкаже за най-добрата възможност за намаляне на интернет рутинг таблиците и не само. Аплодисменти! Какво може да допълня? Само кратко. Аз освен, че съм BSD фен, съм и фен на всичко, което е open source. И това е, нали? Вие не сте дошли тук да ви обяснявам за моята автобиография, вие сте дошли да ви обясня за най-добрите възможности за намаляване на рутинг таблицата. И сега сигурно си задавате такъв въпрос, защо искаме да намаляваме, какъв е проблема и какво се случва с интернет рутинг таблицата в последно време. Ами в момента те са нараснали до една такъв, до един обем, който е доста сериозен и са около 700 000 префикса. И сега си мислите, сигурно BGP-то вече не се справя добре и затова имаме нужда нещо да понамалим. Не, ще трябва да ви отговоря, че то се справя много добре. То е дизайнато да се справя даже с повече от тези 700 000 префикса. Но какъв е проблема тук в случая? Това създава определени изисквания за рутерите, които ще трябва да рънват пълно BGP. Тоест, ще ни трябва повече памет, повече CPU мощност и съответно това до какво ще води? До отделяне на повече топлина, ще трябва да харчим повече още енергия за охлаждане и така нататък. Тоест, ако искаме да имаме някакъв сайт, който да е напълно резервиран с помощта на BGP, ние не можем да сложим просто какъвто да е бокс, е така да го купим, примерно е като този тъпърлинк тук долу и да го сложим и да върнем BGP. Просто няма да се случи. Така. И вие ще кажете, добре, ама това не са ли го видяли по-рано? Видяли са го преди около, има няма 10 години. И ETF са се събрали и са направили един workshop да идентифицират, нали, кои са основните причини за нарастването на интернет рутинг таблицата. След като са приключили, те са отделили 3 причини по-скоро. Най-важното първата от тях е така наречения мултихоминг. Втората е трафик инженеринга. И третата е липсата на сигурност. Така. И аз просто за да ви демонстрирам, нали, как точно се получават, нали, тези неща, нали, как се получава така, че се увеличава рутинг таблицата, съм ви избрал няколко примера. Първият се нарича punch holing. Звучи доста гадно, нали? Така. В този случай имаме една мрежа, която сме взели от доставчика си. Примерно доставчика ни е собственик на тая Slash 21 мрежа и той ни е заделил една Slash 24 и ние си я ползваме така, без никакви проблеми. Той си ни агрегира, всичко е точно, имаме само един префикс за глобалната рутинг таблица, но в един момент решаваме да се мултихомим, т.е. да си включим още един провайдер и съответно вече пробиваме една дупка в този агрегейт рут, който е на големия доставчик. И така, вместо да имаме един общ рут, който да е в дефолт фри зоната, получаваме два. Така, но това е, така да се каже, не толкова кофти пример. Сега, другия пример, който е по-кофти, е така наречен трафик инженеринг. При трафик инженеринга, каква е целта, нали, която искат да постигнат хората, примерно в тази автономна система, тъй като единият доставчик, като доставчик система е доста по-добре пласиран в интернет, т.е. пътищата през интернет, през него винаги са по-къси спрямо от другите, той се адвертайзва една цяла Slash 16, а пък за всички останали, в смисъл за тези два префикса, те искат да ползват по-дългия път. Сега може да е по-дълъг, ама може примерно да има по-ниска латенция, нещо от сорта, има някаква причина за да го правят това нещо. И в резултат, вместо една Slash 16 да имаме в DFZ зоната, имаме още общо три префикса, нали? Като
тук всичко зависи от това колко ни ще искаме добре да направим въпросния трафик инженеринг, дали искаме пък да ни направим някакъв load balancing и така нататък. Тук, т.е. може да добавим още някакви следващи 24-ки, резултатът ще бъде още по-грозен. Така, следващия, последен пример е overlay. Сега това аз не намерих никакво обяснение за какво точно се случва, но го намерих в глобалната рутинг таблица. Тук ние сме една автономна система, имаме един доставчик и си имаме един префикс, който ползваме в случая след 22-ка. Но в някакъв момент, поради някаква причина, сме решили да адвертайзваме и още 4 след 24-ки. Какъв е смисъл, честно казано, аз не виждам. Вие, ако се сетите нещо, може да ми кажете после. Така. Тоест, накратко казано, какво е положението в момента в Default Free Zone-ата или глобалната рутинг таблица. Имаме множество доставчици, които си имат някакви тяхно адресно пространство, след 8-ки, след 16-ки и така нататък. В него те обикновено си заделят за инфраструктурни адреси и всичко е много добре агрегирано. И тези инфраструктурни адреси обикновено ги използват за транспортни мрежи. А всичко, което е, нали, зелено, това са адресните пространства, които се анонсират от различните клиенти. И всичко това е в една обща таблица. И всичко е едно доста голямо такова натоварено пространство. И не е много добре, нали, както виждате. На мен ми изглежда тето по подобен начин нещата. Имаме си няколко големи животни и доста по-малки, нали, към тях. Какво е решението? Решението, преди да стигне до него, какво трябва да ви кажа, е, че в момента IP адреса ви дава информация за две неща. Едното е за къде се намирате и кой сте вие реално. За да можем да намерим решение на този проблем, на който ние търсим, т.е. да намалим глобалната рутинг таблица, трябва да ги разделим тези две значения. Като идеята не е нова, тя е сравнително стара, но просто в един момент, 2009 година, се извадили от нафталина и са казали, дайте ще го правим това нещо, сега е времето. Идеята е просто, както виждате тук на диаграмата, да си заделим едно адресно пространство, което да се казва AirLock пространство. Там ще се съдържат всички тези инфраструктурни адреси, които са на доставчиците. Всички, които са в зелено, и така наречените AID-та, т.е. Endhost-овете, ID-тата, идентифайерите, те ще си стоят в отделно адресно пространство. И всъщност трафика между различните ID-ти ще се енкапсулира по един или друг начин. Сега, за да се случи това нещо, се дефинират data plane. Data plane представлява енкапсулация, специфична, за да могат ID пространства да минат през AirLock Space-а. И Control Plane. В случая Control Plane се нарича Mapping система. Mapping системата е нищо повече от една база данни с това кои ID-та, къде може да ги намерим. Така, какви са особеностите на Lisp-а спрямо BGP-то? BGP-то и примерно SPF-а, най-вероятно повечето от вас са работили с тях, използват така наречения push модел. Тоест, вие искате, не искате дадени пътища, маршрути да ги получавате, вие ги получавате. И не само пътищата, и апдейтите за тях, които са много сериозни. Нали? Мисъл, ако има някакви флапове и така нататък, някъде се случват там, примерно в Бразилия, вие си ги получавате, нали? Или пък вие, ако правите нещо, всички разбират за това, което нещо се случва при вас. Докато при Lisp-а се използва pull модел, т.е. трябва ни нещо, трябва ни някакъв маршрут и питаме, примерно, как да го достигнем и съответно той ни връща информация за това как да стане, как да го достъпнем и така нататък. Това до какво води? Това води до две неща.
Първото е, че се може да получим много по-голяма скалируемост, нали, в този модел. Това е нещо подобно на DNS-а и ако се сещате как изглежда структурата на DNS-а, при LISP-а има нещо подобно. Нали? Другото нещо, което е важно, е, че може да скелнем много точно даден сайт. Примерно, ако даден сайт е много малък, ние няма нужда да слагам голям бокс, ами може да сложим по-малък бокс, защото там трафика е по-малко, има по-малко, не само по-малко потребители, но да кажем и по-малко хора го аксесват съответно. Mapping cache, размера на mapping cache ще бъде по-малък. Друго важно нещо е, че той позволява да се имплементира на стъпки, т.е. няма нужда цялата ви система още от първия ден вече да ползва, всички сайтове да ползват LISP. Част от сайтовете могат да са LISP, а други да не ползват LISP, нали? Да си ползват само BGP и така нататък. Друго важно за него, което трябва да се знае, е, че още в момента се поддържат и двете адресни, в смисъл и както IPv4, така и IPv6, т.е. ако се чуете, нали, дали ви трябва или не ви трябва, нали, и за някаква по-специфична работа, има го този супорт и може да го ползвате. Друго важно нещо, което трябва да се спомене, тъй като вече разделяме локейшена от идентитито, ние може да постигнем много лесно така нещата IP мобилност. Тъй като когато инициализираме сокетите върху някой сървър или пък примерно вашето PC, на вас IP-то ви не се променя. Нали? Вие като ако отидете от едно място в друго място, вие променяте само airlock-а си, т.е. къде вие се намирате, а не и крайното ви IP. Т.е. супер лесно може да се постигне мобилността. Друго важно нещо, това е отворен стандарт. Като в RFC 6830 се дефинира инкапсулацията, а в 6833 се дефинира мапинг системата. Така, значи, когато говорим, нали, за силата на един протокол, е много важно да знаем за какво се използва и дали той се използва само за едно нещо или може да се използва и за други неща. Освен за скалируемостта на рутинг таблицата, за какво още може да ползваме LISP? Може да го използваме за лесно и ефективно балансиране на входящия трафик. Сега в момента, не знам, нали, дали имате така опит с BGP-то, но с BGP-то, за да може да постигнете ефективно балансиране на всичките си доставчици на входящия трафик, това нещо просто трябва да имате PHD и да знаете и да изгенерите доста голяма конфигурация, за да го постигнете. Тук се случва супер лесно. Просто задавате приоритет и wait. И това е нищо повече. И съответно всички, които ви изпращат трафик, се заобразяват с тази политика, която вие сте наложили. Така, тъй като се поддържат и двете адресни, в смисъл IPv6 и IPv4, ние може да го използваме протокола за transition. Примерно, ако искаме да пренесем IPv6, нали, сегменти през IPv4 и обратното. Така, за какво друго се ползва? Виртуални частни мрежи. Това може да ви потрябва в случай, че примерно имате клиенти с оверлапинг, припокриващо се адресно пространство и искате да ги сложите в отделни рутинг таблици. В този случай използвате примерно в Linux-а от преди ми струва, че 2-3 години вече има супорт на VRF. Нали има супорт на VRF? Да, т.е. вие в хедера, освен че давате адреса, адресното пространство, което мапвате с конкретния ID, вие му казвате кой инстанс да мапнете и този инстанс след това може да го присъедините към някакъв VRF и съответно по този какво може да постигнете с това нещо. Ами ако имате някакъв доставчик, и той ви продава услуга VRF и ви чарджа за всеки нов VRF допълнително. Вие няма нужда да го правите това нещо, ами можете да си ползвате един VRF и съответно с помощта на LISP-а да си създадете ваши си няколко VRF-а в зависимост от това какви нужди имате. Друго интересно нещо, което се прави, е мобилност на виртуалните машини. Като тук какво е интересното, че за да може да
трансферирате една виртуална машина от един дейта център в друг дейта център, нямате нужда от Layer 2 свързаност между двата дейта центъра. Пак поради причината, че вече сме направили това разделение между AirLock и AD в пространството. Другото нещо е мултикастинг. Тоест, може да си, ако примерно имате и ползвате мултикаст приложение от един сайт в друг сайт, а провайдер ви не поддържа такъв мултикаст, какъвто на вас ви трябва, съответно може да си го пресете супер лесно. И последното нещо е програмируем оверлей. Програмируем оверлей какво представлява? Напоследък една много такава hot topic тема и ви дава възможност, ако имате една хардуерна платформа или мрежа, върху нея да си изградите най-различни по вид мрежи, както вие си ги дефинирате. Вътре вие си определите как ще бехейват протоколите, как ще се отбалансират и така нататък. И тук има няколко реализирани такива SDN, нали, така се нарича Software Defined Networks, контролера, които могат да си говорят с такива рутери, които поддържат Lisp и съответно да им задават най-различни политики. Как работи Lisp? Значи, както ви загатнах, той работи много подобно на DNS. Само че при DNS-а той ви отговаря на какъв въпрос. Кой е, примерно. А тук в случая Lisp системата ви отговаря на съвсем различен въпрос, който е къде е. Тоест, вие му давате някакъв префикс, някакво адресно пространство и той ви връща AirLock Space адреси, през които може вие да го достигнете дадения префикс. Така изглежда Lisp хедера. Като тук външния хедер се създава от рутера, нали, който всъщност участва в AirLock пространството. Добавя още един UDP хедер и Lisp хедер, като общо оверхеда е около за IPv4 е 36 байта, а пък за IPv6 е около 56 байта. Като това, което е интересно, е, че вътрешния хедър се създава от AD-то. Както ви казах, няма нужда да промените каквото и да било в крайните хостове. Те са абсолютно unaware за това, което се случва. Така, тук е малко стар, нали, този драфт. Единия от носовете, ето този, в момента го използват за инстанс ID. Този инстанс, който всъщност се мапва към VRFT, но просто е по-стар драфт съм взел, така че не се бъркате. Така, как всъщност работи мапинг системата и как се извършва регистрацията в нея? Преди да пристъпим към това, само искам да ви обясня някои от наименованията тук, че са доста. Така, значи първото от тях е ETR, това е Ingress Tunnel Router. Като ингрес е от гледна точка на AirLock пространството, т.е. на интернет. А Egress е вече там, където излиза от интернет пространството, нали, Egress трафика и влиза в AD пространството и затова Egress Tunnel Router. А не както сме свикнали обратно. Така, когато, примерно, ние сме един от тези два рутера и искаме да обявим, че даден AID префикс се намира при нас, какво правим? Изпращаме Map Register Message и съобщаваме на Map сървъра, ето тук. Обикновено Map сървъра е мястото, където се правят регистрациите, а Map Resolver-а ви е сервиса, който ви резолва след това и ви връща отговора. В повечето случаи могат да са на едно и също място, но когато се искаме да постигаме по-голяма скалируемост, тези роли се разделят. Така. И когато го изпрати, ние му казваме, този префикс, примерно тая 48, може да я намериш за те този IP адрес. И той ни връща отговор, Map Notify, казва, супер, този ID Space го достигам през ето този IP адрес. Няма никакъв проблем. И тук нещо интересно. По-интересното е следващия отговор. Когато
примерно ATR-2 и той реши да мапне същия space. Нали? В този случай map сървъра, нали, вижда, че вече имаме регистрирано RLOG за дадения ID префикс и казва, окей, няма проблем, но този път в map notify message той вече връща на ATR-1 и на ATR-2 и двата RLOG 1-1-1 и 2-2-2. И по този начин вече ние имаме пълна информация къде се намира се в момента този префикс. Така, когато вече, нали, искаме да проследим комуникацията от дадено PC, което се намира в един AD space към друг, първият пакет, той е първият пакет, как може да достигне до този ETR рутер? Ами или по два начина, чрез или default root, или по някакъв рутинг протокол, няма значение как. И тук вече, когато пристигне в ETR рутера, имаме три възможности. Първата възможност е да сме научили все пак пътя по BGP. Ако сме научили пътя по BGP, този кейс не ме интересува. Той пакет се изпраща директно в RLOG Space. По-интересни са ни в другите два случая, когато нямаме път за дадения destination или хитнем default route. В този случай Lisp Control Plane, този рутер има конфигуриран адреса на Map Resolver и то му изпраща Map Request. Тоест той ми казва, кажи ми как да достигна този 8. Нали? В случая той не знае, нали, че все още че е 48. Той пита за път до 112.2. И Map Resolver прави лукъп в базата данни и открива, че всъщност този адрес се мапва най-добре в този префикс. И връща, не всъщност, и го форвърдва към някой от двата ETR. Тук много важно е да се знае, че отговора вече към от ETR-ите за това къде са RLOC-ите, се връщат директно от тях, тъй като те са авторите за дадения AD Space. Нали, вече те връщат отговор на ETR-а. И той вече популейтва в рутинг таблица си или по-скоро в map кеша, вече така ще го наричаме, entry, което вече знае, което ще ни позволи да аксесваме въпросния хост, който е PC2. Разбира се, ако ATR-ите не искат да ни отговарят директно, може да сетнем така наречения прокси бит и по този начин да скъсим отговора, т.е. в този случай ще получим ETR рутера ще получи директен отговор от Map Resolver, а няма да е от някои от тези два ETR-а. Така, следващия пакет, какво се случва с него? Той пак стига до ETR рутера, там вече имаме мапинг в кеша и съответно той вече има два такива записа, буквално да го кажем. Единият е за че дадения ID може да бъде достигнат през RLOC 1.1.1, а другия през RLOC 2.2.2.2. Като тук е интересното приоритетите. Какво значи тия приоритетите? Ами колкото е по-низко приоритето, толкова дадения път ще бъде предпочитан. Като най-предпочитания е 0. Ако са с еднакви приоритета, това означава, че ETR-а ще го отбалансира между двата трафика. Как ще ги отбалансира? На базата на тежестите, които сме задали. Като в случая тук сме му задал 50/50, тук може да му зададете 30/70, както си поискате вие. В зависимост от това, тук провайдерите ви, какъв бендовит ви дават. Така, тук е една кратка конфигурация за XTR за OpenLisp. Сега някои не се кефат на това, че XML. Ама това няма никакво значение, защото XML-а се парсва много лесно. И тук може да видите точно ето тези конфигурации. Като тук, кое е интересното? Интересното, че за да може да мапнем нещо в map сървъра, ние трябва да имаме key, с който да го направим. При BGP-то, ако нямате филтри, нали,
можете да си анонсирате каквото си искате. И това е, нали, както започнах още с началото, това е една от най-големите му проблеми в момента. Тоест аз мога да оригинирам вашето адресно пространство. Другият трик, който мога да направя, мога да кажа, че аз примерно съм част от пътя към вашето адресно пространство и по този начин да превъртя трафика, вашия трафик през мене. Нещо като малко по-хай-левел атака, което направите. Да, можете да направите мен in the middle. Това какво беше в 2016 миналата година. Имаше едни хлапета, те имаха един сайт, който се казваше VDOS, за платени DDoS услуги. И хората, които защитаваха сайта, нали, те, някакви хора там си плащаха, фудиха и така нататък. И едните от потърпевшите, там тези, които ги протектваха, нещо не се справиха много добре. И какво направиха хората? Решиха да направят BGP hijacking на целия сайт, заедно с всичките му контролни хостове, там откъде се управляват ботовете. И по този начин те им снифнаха килове, пароли, дъпнаха им базите данни и естествено разбраха, че това са някакви 16-18 годишни хлапета. И така, т.е. да, в случая го използват за нещо хубаво, но може да бъде използвано и за нещо лошо. А пък тук, за да мапнете нещо, което е ваше, трябва да се автентицирате по някакъв начин, като това е най-слабата автентикация, по принцип в RIPE в момента, за да можете да мапнете адресно пространство, има сертификати. Как можете да се здобиете с тези сертификати? С тях можете да се здобиете през вашия LIR портал. Сега не съм сигурен дали още работи, но знам, че RIPE и останалите рирове работят с VeriSign в тази насока. Т.е. искат да направят просто невъзможно някой друг да използва вашето адресно пространство и да се представя за вас. Така, подобна конфигурация, само че за Cisco IOS. Тя е по-проста. Как изглежда конфигурацията за MAP сервера? Тя естествено може да бъде по-дълга, но тук просто съм ви дал един по-кратък пример. Като тук какво имаме? Един AID префикс и съответно за дадения AID префикс, кой е кия, с който може да мапваме вътре, да правим различни мапинги. Като разбира се, може да му кажем да мапва и по-малки от следващ 24, нали, префикси. Всичко зависи от това какво искаме да направим. Така, същото за Cisco IOS, LISP, MSMR, доста просто. Единственото, което трябва да активирате, е тук IPv4 MAP сервер и MAP Resolver. И както казах, е тук примерно в конфигурация за сайта, да му конфигурирате, нали, кой ID префикса и с какъв key, нали, може да се аксесва. Като тук, ако искате да мапвате по-малки, може да му зададете един keyword отзад, less specific, и по този начин да, той ще ви позволи да мапвате по-специфични префикси от слеж 24. Примерно слеж 25, слеж 26 и така нататък. Така. Какво се случва с MTU-то? Тъй като знаете, в интернет MTU-то е 1500 байта. Вие не може да го правите. Има провайдери, които ви дават по-голямо MTU, но повечето си ползват 1500 байта. Ами нищо по-различно от това, което сте правили до сега, нали, когато сте ползвали GRE тунели, IP тунели, IPsec тунели. Тоест, ползвате Path MTU Discovery. Нали? Или пък ако Path MTU Discovery-то не е възможно, тогава може да сетнете, има един такъв контролен интерфейс на LISP вътре, който може да му кажете какво е точно MTU-то и съответно да правите фрагментация преди да се инкапсулира дадения трафик. Така, LISP Mapping системата, както ви казах, тя е абсолютно единственото, което се дефинира в нея, в Mapping системата, след ето тези меседжи. Опа. Ето тези меседжи. Вътре как ще изглежда базата данни, това си е зависимост от разработчика. Той може да си ползва каквото си иска отзад. Стига да дава правилните отговори и да спазва формата ето на тези съобщения. Така, как се прави резервиране на мапинг системата? Има два основни метода.
Единия използва Anycasting. Всеки един ATR се конфигурира с 4 примерно или с 5 или с колкото искате да си направите, с IP-тата на мап серверите вътре в конфигурацията. А вече map resolver IP-то се конфигурира един и същ на всички един от тези 4 рутера, примерно, и се анонсира в OSPF-а, eGRP-то или пък ASAS-а, зависимо каквото ползвате за вътрешен протокол. И съответно ATR-ите на базата на това кой е по-близо, си избират на базата на рутинг таблицата кой да ползват. Така, това може да го ползвате, примерно, ако имате някаква вътрешна система, мисъл, искате да ползвате лист само в вашата организация, вътрешно. Обаче, ако искате да ползвате нещо с по-голяма скалируемост, се използва така нещо Delegated Database 3 системата, като в този случай тя е много подобна на DNS-а. Като в този случай ние какво правим? Конфигурираме ATR-а да ползва някой от двата или три, колкото решим, че искаме да конфигурираме map сервера. И когато се интересуват как да достигнат до нашето адресно пространство, map resolver започва да обхожда това три и съответно докато стигне до map сервер, който е делегиран да отговори. И съответно той форвардва map request-а на ATR-а и той отговаря обратно към първоначалния рутер, който иска да вкара трафика при нас. Така. Както ви казах, Lisp-а позволява да го използвате без цялата ви система да е мигрирана на Lisp. Тоест, никой не си е мислил, че в интернет ще накарат всички провайдери от първия ден да ползват Lisp. Тоест, едни ще ползват, други няма да ползват. Тоест, трябва да имаме някакво решение. И общо зато решенията са две. Едното решение е Lisp NAT, а другото е Proxy Tunnel Routers. Решението с NAT винаги е много натоварващо и общо взето скъпо. Затова по-перспективният метод е използването на Proxy Tunnel Routers. Всякак работи Proxy Tunnel Routers и рутинга общо взето. Всъщност в този слайд го нямаме все още, но да видим какво ще се случи, ако примерно имаме сайт, който иска да комуникира с интернет, с някакъв хост в интернет пространство, примерно PC3. Тук пак имаме три кейса. Първия кейс е когато ние намерим път в BGP рутинг таблицата за даденото IP адрес. Това не ме интересува. Интересувана в случаите, когато ние нямаме тук в тази рутинг таблица път към този IP адрес или пък пак удряме дефолта. В този случай пак се сигнализира Lisp Control Plane-а. Той изпраща map request към map resolver-а и map resolver-а открива в един момент, че аз нямам в моят дейтабейс такъв запис. И какво прави той? Той връща така наречения negative map reply. Как го сформира този negative map reply? Той намира най-голямата празнина, която покрива даденото IP и по никакъв начин не оверайдва някои от AD space-овите, които са в базата данни. Така, следващия пакет. Вече ще имаме на базата на този negative map reply entry в map cache-а, който ще ни казва изпращай го без никаква инкапсулация. И когато хост изпрати следващия пакет, нашия ATR ще се опита директно да го изпрати в airlock space. И какво ще се случи тук принципно, или може да се случи? Първият рутер може да го дропне. Защо може да го дропне? Защото повечето провайдери ползват нещо, което се нарича URPF. Те проверяват дали вие анонсирате по някакъв начин ето това адресно пространство. И ако не го анонсирате, в случай не го анонсирате, ще ползвате някакъв адрес от RLOC пространството и казвате ми, сори, ама аз не знам. Тоест ти се опитваш да спуфиш. То това, тази защита е просто против спуфинг, за да не може някой да форжва пакети. И ще го дропне, разбира се.
Обаче дори да стигне до крайния потребител, PC3 той няма да може да върне отговор към първоначалния източник, тъй като той няма да се анонсира в ROC пространството. И затова ползваме прокси тунел рутера, като в този случай за него може да го разглеждате като EETR, който всъщност ви е нещо като gateway към ROC пространството. И когато, разбира се, за да го ползвате, трябва да бъде конфигуриран тук в този рутер и трябва да се знае кой е моя адреса, за да може да го достигнете. И когато се хитне този негатив map cache, нали, и като видим, че имаме конфигуриран PETR, този път обаче няма да изпратим natively този пакет, ами ще го инкапсулираме с Lisp и ще го изпратим до PETR-а. PETR-а от своя страна ще го анонсира в BGP-то. Тоест, тук какво може да направим? Ние може да си направим в два интернет екшенджа, да си сложим два PETR-а, които анонсират цялото ни адресно пространство предвид Lisp сайтовете. И съответно всичките доставчици от Airworkspace да ни изпращат трафик насам към PETR-а. Обратният трафик, тъй като сме го анонсирали, PC3 ще върне отговор към PETR-а и по същия път ще се върне назад. Така, какви Lisp имплементации има? Най-известните от тях са OpenLisp. OpenLisp е базиран на FreeBSD. И общо взето е вътре в кърнела. Ползва се kernel модул, който да позволи да правите такава инкапсулация. Другия, който е доста по-пълен, е Open Overlay Router. Open Overlay Router е Linux базиран и има много готини екстеншени, тъй като той поддържа, освен че може да си го инсталирате на Debian, Ubuntu, може да си го инсталирате на OpenWrt и има даже клиент за Android. Сега сигурно се питате за какво е клиент за Android. Ами, може да си направите специално с Android и с OpenVRT, така наречения мобил нод. Тоест, каква му е целта? Ами, целта му е, ако имате нещо, което се движи, нали, например някакъв автобус и вътре имате рутер, вие си направите мобилити между, примерно, мобилната мрежа и Wi-Fi-то. Примерно, в някои случаи имате Wi-Fi, закачвате се към него, в следващия момент вече Wi-Fi-то го няма, дисконектите се Wi-Fi-то, закачвате на 3G и това ви позволява да продължите трафика без да ресетвате конекцията, която вече сте изградили, TCP конекцията или UDP конекцията и въобще всичко такова. Другите реализации, няма да спирам много на тях. Това също е базирано на Linux, но е доста старо и е замрял проекта. Cisco няма да ви обяснявам за него. Така, как да си инсталирате OpenLisp на BSD? Трябва да отидете на тези два адреса, като с първия може да си свалите Data Plane-а, а на втория Control Plane-а. Тук доста лесно са го направили, имат един готов shell скрипт, който ви пачва кърнела и абсолютно всички байнерите, които ще имате нужда да ползвате, примерно за да гледате какво е състоянието на map кеша и всъщност какво имате популирано вътре. И след това трябва да си направите един кърнел, нали, с такава опция. Трябва да си го билдните, нали? Тук няма да ви го обяснявам надълго. Така, за Open Overlay Router нещата са още по-лесно. Там няма нужда да прекомпилирате каквото и да било. Просто си го сваляте това нещо от GitHub-а, мейквате го и си го инсталирате. Следвате ги тези променливи в суската конфа и си, естествено си го правите някаква конфигурация, мапвате си нещо и си го стартирате Open Overlay Router. Той тук не ползва kernel модул, той тук ползва IP-root 2 рутинг таблици и съответно си прави policy рутинг. Така са го реализирали там. Може би е по-добре, не знам. Така. Как изглежда в момента бета мрежата на Lisp? Тя се състои от няколко DDT root нода,
които са разположени в някакви дейта центрове, а останалите map resolver-и, които са по-важни за нас, нали, и proxy tunnel рутерите са разположени в различните рирове. Това е за Erin, RIPE и EPNIC. И съответно, когато вие се вземете килове от вашия лир портал, за да може и имате естествено адресно пространство, което може да мапнете, може да си правите експерименти, да си общо зато да си обменяте трафик с тия сайтове и така нататък. Някакви въпроси? Какви са очевидните дролбекове на това нещо срещу BGP, което използваме в момента съответно? Аз лично не виждам никакви дролбеци. Единствените дролбеци са по-скоро нуждата да научим още един протокол. Това е единственото, което виждам като допълнение, тъй като това всъщност, не е протокол, не е рутинг протокол, това е по-скоро рутинг архитектура. И тя де-факто, или сервис, така да го кажем, и тя де-факто не изхвърля от играта BGP-то. BGP-то все още използвам, трябва да го използвам, нали? Няма как. Мисля, ако го ползваме в глобален скел. Ако го ползваме вътре в дадената организация, може да ползваме и друг протокол, нали? Може да изхвърляме BGP-то, но в крайна сметка, т.е. имаме още един протокол, нали, който трябва да знаем. Нали? Т.е. хората трябва да са подготвени. В смисъл, трябва да прочитат и да се научат общо взето. Не е просто така. Това е дролбек. По някой това се сещам. Има повече позитиви за мен. Такъв въпрос. Разбирам така и мотивацията и добрите ползи. Въпросът ми е добавянето на още една такава инфраструктура допълнителна. Нали, имаме нужда от мапинг сървъри, нали, както DNS инфраструктурата не справи ли по-нестабилна като цяло интернет системата. В смисъл, разбирам, че са взети мерки за сигурност, цифрови сертификати, но въпреки всичко. Ами, как да кажем, на някои от сайтовете може да го направите, разбира се, без BGP. Сега въпрос на това как го направите, но не, аз мисля, че системата става по-стабилна. Защото ние ще изхвърлим от глобалната рутинг таблица всички клиентски префикси. Тоест, тя няма да надвишава повече от примерно 100 000 префикси, нещо от сорта, даже по-малко. Тоест, апдейтите, които ние ще изпращаме, ще рекалкулираме, ще бъдат доста по-малко и естествено те ще бъдат много добре агрегирани. В смисъл, всеки провайдър няма да си разцепва адресното пространство, а ще си адвертайзва голяма след 16, 17 и така нататък, каквото реши. И де-факто, като имаме по-малко апдейти, по-малко дампининги, по-малко рекалкулации, като цяло за самите провайдери това ще е много голям бенефит. Други въпроси? Добре, нека да благодарим на нашия лектор. Yeah.